Здравейте, мисля, че вече съм покрила изискванията, за да подам документи за монетаризация в този YouTube канал, но сега съм изправена пред друга трудност. Как да го направя? Мъча се така като грешен дявол. Каза се на парола, уж правилна. Каза, че не била правилна. Аз не се наемам да сменям. И да ми, който ми помага в интернет по техническата част, се занимава с другия син. Оправимо колелото. И моите неща трябва да изчакат. Доста време чаках абонатите да ми станат 1000. Гледаните часове са 4000 и нещо, което е изискването, за да се подадат документи за монетаризация. Ето вече 1000 абонати станаха. Канала ми е от 2015 година, това са 9 години. Качване на съдържание. Да не успеем да пратим. Те документи са стена ми. И после има чакане 1-2 месеца. Дали ще ме одобрят? Другия канал, Валентина Абсолютирова на Кирилица, бях се засинява да правя не използвам чуждо съдържание там, където е позволен. Първо видях, че използват моя глас и правят видеа разни дичица. И затова и аз почнах да правя и казаха да ми правят забележки, въпреки че общата е позволена, пак ми пишат, че съм нарушила авторски права. Аз започнах да крия тези видеа, където пише, че са нарушени, въпреки че на уебинара за където ми казваха, че могат да се открия YouTube канал за Запад, за западния свят, там казаха това да не ви плаши, но няколко пъти получих и персонални, по-различни забележки. И там пише, че 3 пъти направиш този гаф с използване на чужди авторски права, могат да ти махна канала. Това исках да ви кажа. И ще чакам сина ми да видим, какво ще ми помогне. На канала ми на Кирилица и можете да чакам. Гледаните часове вече отиват към 2000, което значи на половината на това, което се изисква. Абонатите са 3000 и нещо, но не знам дали са за една година или за цялото време, откакто е създаден. 19-та година. А най-новият ми канал, който е за кучета, котки, птици от миналата година, за малко повече от една година. И има 139 абоната. Не, 139 са гледаните часове. А абонатите са 823. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми.
нови срещи.